Добър ден и от мен. Преди да ви представя днешния министър на финансите, бих искал да кажа няколко думи по темата за честното предприемачество, честния менеджмент и честното правителство. Това е нещо, което може би малко хора се замислят, каква е връзката между предприемачеството като цяло, добрите менеджери в една държава и работата на правителството. Бих искал да кажа няколко думи по този повод. Честният менеджмент, честното предприемачество в България за мен има много по-големи възможности сега, в последните няколко месеца, отколкото в целия 20-годишен, близо 20-годишен период на прехода. Тези от вас, които са следили прехода и в България, и извън България, може би са констатирали, че в началните години на прехода това да си менеджер и предприемач общо взето е ставало по един сравнително странен начин. В смисъл, ако си бил бивш партиен деец, ако си бил комсомолец, ако си бил агент на държавна сигурност, тогава ти веднага си станал предприемач. И ако видите първите години на прехода, това всъщност са нашите известни менеджери и предприемачи. Бивши партийни дейци, комсомолски дейци, агенти на държавна сигурност. Това не е предприемачеството, за която една държава се стреми и която ще изведе една държава като България или която и да е държава в висотите на бизнеса. След този период дойде и още, може би, още по-интересен период. Аз би го нарекал корупционното предприемачество. Значи появиха се хора, за които бизнеса беше как можем най-добре, най-лесно да подкупим държавата, за да си вземем държавни поръчки. И всъщност по този начин ние да развиваме бизнеса. Един вид менеджерите, добрите менеджерите, поне една голяма част от тях, бяха хора, които се стремяха към подкупване на държавните служители. Има много примери за това. Само от последната седмица знаете премиера дарена прокуратурата Аец Белене, Цанков камък, но има десетки, стотици, хиляди такива примери, където предприемачеството на този етап в историята на България не е било истинско предприемачество, не е това, което вие сте чели в учебниците по предприемачество и менеджмент, а нещо съвсем друго, което всъщност не се чете по учебниците, но е така специфична за България, един специфичен за България период на развитие на предприемачеството. И ако се чуете защо е било до сега така, отговорът е много лесен, защото за да има честно и добро предприемачество, честен и добър менеджмент, трябва да има и условия, които са създадени от правителството за точно такъв честен менеджмент и честно предприемачество. Това правителство е първото правителство, което реално създава тези условия. Защо? Защото това правителство казва: няма да се лъже, няма да се краде, няма да се вземат подкупи. Тези, които най-добре развиват бизнеса си, тези, които имат най-добрите идеи, най-добрите иновации, те ще са бъдещето на България, те ще са тези, които ще определят как бизнеса в България ще се развива от сега нататък. Така че днешната ни среща, и особено тези от вас, които се стремят и сте учили в последните години, месеци, за да стигнете до тук, да ставате предприемачи, менеджери, това е най-добрия, аз бих казал, период в модерната история на България, където предприемачеството ще се гледа не само как да се правят пари, а как да се правят пари по честен път и как да се подпомага самото общество. Защото в крайна сметка предприемачите и хората, които водят бизнеса, те не са толкова различни от хората, които водят правителство. Целите са едни и същи. Похватите, това дали си менеджер като финансов министър или си менеджер на огромна компания като Hewlett Packard, общо взето целите са едни и същи. Да организираш добре хората си, за да могат те да са доволни от това, което правят, да се чувстват горди от това, което правят и да постигат най-добрите си успехи за компанията. Ако компаниите в България, ако бизнеса в България върви добре и цялата държава. Те искам да ви оставя с тази мисъл, че за първи път в последните няколко месеца от 20-годишния преход на България има възможност за честен менеджмент и честно предприемачество. До сега само в съвсем малка част от бизнеса това е бил главно чуждия бизнес, чуждите компании и някои по-малки компании това е било възможно. В момента, в който ти става голяма българска компания, е ставало или защото си приватизирал нещо за жълти стотинки и след това си използвал
контактите си в държавата или защото чрез корупция си успявал да печелиш държавни поръчки. Това вече го няма, така че единственият начин да има добро предприемачество и успех в бизнеса в България е да се следват законите и да се следва това, което вие сте чели. Виждал съм учебниците на вашата фондация, Junior Achievement. Това, което вече го пише в учебниците и което се учи в Съединените щати, в Германия и навсякъде в другите държави, там вече четете, има смисъл от сега нататък, не както преди, четете какво пише в учебниците, а българската действителност е била друга. За първи път няма такава скизофрения и това, което е в учебниците и това, което ще ви направи успешни тук. Трудни са тези времена, времена по време на криза и на бизнеса, и за бизнеса, и за правителството. Знаете, че работим денонощно, за да ги направим по-лесни и за вас, и за вашите родители, и за бизнесите, в които вече работите или ще работите. И от тази гледна точка намирам много добра идеята да се клонира, така да каже, да се каже финансовия министър, да има помощ. И от тази гледна точка съм радостен да ви представя моя финансов министър, нашия финансов министър за днес, госпожата Цветелина Христова, която днес ще решава финансовите неща на цялата държава. Благодаря много. И само искам да завърша с това, че Цветелина на края на деня ще репортува по какъв начин сме правили решения, какви са решенията. И всъщност вестниците и въобще медиите и днес и утре, ако има някои неща, които те не са съгласни, на нея трябва да се карат, а не на мен. Благодаря. Добро утро на всички. Искам да поздравя всички менеджери, които днес ще вземат местата си за един ден. Благодаря на организаторите на инициативата за един ден, както и на спонсорите, без които нямаше да сме тук. И с удоволствие приемам да съм министър на финансите за един ден.